Здравейте, деца! Сега ще пишем домашното по-английски. Сега първо ще си прочетем текста. Имам един текст. Сега след малко ще видите днес кой урок взехме. Край, че той е този. Този текст ще прочетем. A day at the local stadium by Lucy Spring. It is Sunday. There are a lot of people at the local stadium. My classmate Eddie is practicing long jump. He's really good. This is my friend Alice. She's running with her mom and her big sister. The junior football team are with their coach. They are discussing the game. Look at Julia. She's local high jump champion. She's practicing now. And this is my little sister Tina. She's practicing high jump too. No, but not at the stadium. She's jumping on the trampoline or in our garden. I'm a sporty person too. My favorite sport is horse riding. But I'm not practicing now. I'm taking photos for the school project. Сега трябва да напишем, тук сме написали доста думи, които трябва да напиша по два реда, ама не всички, ами само някои от тях. Тези всичките думи съм набелязал някои стикчета. Всички думи са local, a lot of, long jump, practice, junior, coach, discuss, high jump, champion, trampoline, sport person, horse ride and take a photo. Трябва да препиша a lot of, practice, coach, discuss и take a photo. Първо пишем датата. Днес е 17 февруари 2025 година. Homework трябва да е на английски, защото това е тетрадка по английски език. Homework. И после пишем write a word. И почваме да пишем. С този химикал ще пишем. Тук пишем 0,7. Виждате ли? Кака. Сика. The words. A lot of. Сега първо пишем a lot of. Вече съм на втория ред. A lot of. A lot of. A lot of. Следващата дума е practice. Coach. Coach.
Написахме коуч, сега почваме дискъс. Вече написахме четвъртата дума дискъс. Вече написах. My bunny smile. My bunny was over you. Тая ръка ме заболя. Накрая ще ви покажа как съм написал всичките думи. Това е предпоследната. И мисля, че да, предпоследната и следващата е take a photo. Това са няколко думи. Take a photo. Так, take. И последно. Тук малко минахме на трети ред. Ето вижте. Довиждане лица, скоро това беше нашето клипче за писане на домашни по английски. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал.